Хората дори не знаят, че съм имал 2 фалирали бизнеса зад мене, просто защото хората не те гледат, когато фалираш. Хората не ги интересуват като фалираш, защото всеки трети фалира. Общо взето, обаче като успеш, лесно. Да бе, елате на мое място, давам ви един ден, успейте, ще дам 1000 лева, ако се справите с моите неща, които правя всеки ден. Или не всеки ден, примерно за една седмица. Говорим се сега за пари, за къщи, за така нататък. Ти от години вече се занимаваш с дрехи, нали? В началото беше Tapet Fabrics. Не. Значи, Алистър Фрейзър, бранда ми за дрехи е тотално фалит. Аз дори в последното ми видео обявих, че правиме финален клиранс на всичките дънки, панталоните на не върви. В смисъл, че имам много малко брандове, които се занимават с дрехи, обаче продуктът в България заради инфлацията, ако купуваш качествени платове от чужбина, но ги шиеш в България, излиза много скъпо. Изключително скъпо. Алистър Фрейзър е бизнесът, който беше много добре преди COVID и отиде в дън земя след COVID. Това е самата истина. Дори ще направя цяло видео за това, защото ако излеземе на нула с баща ми, супер! Защото идеята на Алистър Фрейзър, преди да го промотирам в България, той беше вече на 7 месеца в чужбина активен бизнес преди COVID. Ние продавахме в Америка, работехме с големи инфлуенсъри, с понад 1 милион последователи, всичко беше много добре. Обаче като удари COVID, никой не мислеше какви дрехи да пазарува, особено като си по $80-100 и направо ни разказаха играта. И след това, като в България го пуснахме, беше много добре в началото, обаче то навлизат се повече и повече марки в България в моловете на цени, които не могат да конкурираме с тях, просто защото производството ни е на много високо ниво. Обаче в България, пък България в Европейския съюз, имаме едни такива минимални заплати, които хората, като си мислят, че има минимални заплати за касиерки, за шивачки е супер високо, защото шивачките са на час. Не мога да експлоатираш тайландчета тук в България. Примерно, да. Въпреки те са толкова глупави, не могат да работят това, но да. Тайланд е страхотно място, но IQ-то там е много below average. Защо си така? Там са много духовни човек. Сега ще кажа, те са толкова далеч от нашия свят, че успешните хора там нямат никаква идея какво се случва извън Тайланд. Отделно там има цензура. Ние там, като живяхме с Антон първия път, като в определени Wi-Fi се свързваме, които са обществени, на нас не излизат собствените клипове. В YouTube. Да, ние сме си логнати в акаунтите, не излизат собствените клипове. Те просто нямат информация. Ама той е what the fuck, ако го чуеш, но осъзнаеш, че цензурата във всяка една държава на локално ниво е супер много. Замислете се, ние сме България. Какъв контент получаваме ние? Получаваме американски контент и това, което е най-известно. Не излизат UK контент, не излиза италиански, не излиза испански. Мене ми излиза мега много UK контент. Аз съм си научил алгоритъма. Ти си научил алгоритъма, ама ако си стандартен потребител, който никога не е седял... Ако за първи път да ни влезеш, братле, Планета, Слави Клашера и нещо друго, примерно. Планета, Слави Клашера, Мистер Бист. Това е. И бавно, нали, алгоритъмът те учи. Обаче, то не е точно цензура, просто насочване. И то като алгоритъмът е насочен в определен контент, на тебе не ти излиза другите неща. В Тайланд не излиза нищо от западната част на света. Нищо. Те там нищо. Те човека е сега, защото аз много седа в Reddit, имаше един много нашумял пост в Reddit Тайланд, че някаква жена с Two Masters тъна не знаят какво е Хитлер, не знаят какво се случва в Втората световна война, не знаят какво е, не знаят нищо за нацистите и тъна. И това е, защото техният свят е толкова различен от нашия, те там си имат собствени евенти, ама ние нищо не знаем за тях. Точно ние нищо не знаем за Азия. Така че, като живееш малко в чужбина, се знаеш в какъв балон на социалните медии живеем и наистина нищо няма значение. Бах ти. Ти, между другото, малко ме удари в тъча сега, да се върнем назад с това. Аз ще те питам точно, трудно ли е, как се справяш с дрехите, с нещата, обаче явно наистина... Зле. Буквално работиме, значи идеята на Алистър Фрейзър, когато беше, баща ми инвестираше в мен, защото аз тогава още нямах толкова много финанси, аз тогава не се занимавах с iStout. iStout не съществуваше. Баща ми работеше с един друг бранд, който е български, който е супер известен в Америка. Той има над 400 000 последователи, той беше главният шивач. И той стана толкова голям бранда, че баща ми с неговата фабрика за дрехи не можа да покрие изискванията. В смисъл, че на другия бранд му беше по-изгодно да прави хиляди чифтове дънки на месец в Турция. И в Турция е много, много високо качество. Нали? Много хора казват, китайски работи, турски работи не са некачествени. Навсякъде има некачествени неща, ако не плащаш пари. Навсякъде има качествени неща, ако плащаш пари. Той просто си премеси главната продукция в Турция и баща ми остана без клиент, обаче имаше специален вика, Деяни, да създадем бранд. Аз ви казах, разбира се, да, обаче аз нямах никакви знания как да стартирам адекватен бранд. Горе-долу изгубих около $100,000 на баща ми. Това е, но благодарение на всичките грешки, които съм извършил с Алистър Фрейзър, в момента iStout не извършва голяма част от грешките. Аз вечно съм благодарен и изплащам на баща ми
пасивно неща. Баща ми не ми държи, трябва ми даде 100 000 $, обаче откакто баща ми нали, не е добре толкова с бизнес, аз просто помагам на семейство колкото мога повече, защото пък iStyle е много успешен бизнес, смисъл най-успешният бранд за бижута в България. Български бранд в България. Да. Значи, единствените ни съперници в момента са Trendhim, което е чужд бранд за мъжки бижута, но той не е само за бижута, той е за всякакви мъжки аксесуари. Има очила, колани, папионки, всичко, което може да намериш в смисъл аутлет. Trendhim е страхотен бранд, но там са много по-скъпи нещата, в смисъл, защото са на европейски цени, преведени с български левове. Да, iStyle в момента е най-големият български бранд за бижута, което е 10 от 10. И това вече стана за 3 години и половина. И благодарение на фалиран бизнес с Алистър Фред, аз за това вече не го промотирам толкова, защото просто си заслужава. Нали, се случиха тези неща. Но да, добре, че беше един фалирал бизнес, за да успее друг. Общо, защото не мисля, че има бизнесмен, който да е успял от първия път. А ако успееш от първия път... Си бог. Първо, че си бог, но много трудно можеш да го репликираш този успех, защото си успял благодарение на знания и късмет. Обаче, ако бизнесът ти фалира и после трябва втори път да успееш, ако не си знаел причините защо си успял. Защото аз винаги това съм говорил, че да направиш self-reflecting не е само къде си грешал, а защо си успял. Ако питаш някой... Хората сигурно това не го мислят. Изобщо не го осъзнават. Ти си вече нали, горе, болите хуя. Хората дори не знаят, че съм имал 2 фалирали бизнеса зад мене, просто защото хората не те гледат, когато фалираш. Хората не ги интересува като фалираш, защото всеки трети фалира. Общо, обаче като успееш, това е много лесно. Елате на мое място, давам ви един ден, успейте, ще дам 1000 лева, ако се справите с моите неща, които правя всеки ден. Или не всеки ден, примерно за една седмица. Аз тук, между другото, не съм много съгласен с теб, че ако успееш първия път, не е знания и късмет. Ти ако успееш първия път, то е основно късмет. Ти ако нямаш някакви пропуски в бизнеса и така нататък, някакви фейлове, според мен е много комплексно. Не си са научил толкова много. То затова и не могат после да го репликират, защото ти как ще го направиш втори път? Те първия път ти е вързал, получило ти се. Не е имало някакви трудности. Искаш да кажеш друго, че е временно. Мисля, аз казах, че не мога да репликираш. Но ако успееш само от късмет, не можеш да държиш успех. Това е много полезно, между другото, много хора не го осъзнават. Аз много са ми странни хора, казват ми, що си говорите за пари, защото аз имам една определена група от приятели, дето като изгледам се говори само за пари. За какво си говорите? Обаче, като се говори за пари, то не е аз имам много пари, аз съм много готин, а се обмислят идеи, въртиш ги с някакви други хора, дето мислят за това. И в един момент раждате някаква турбогениална идея, прави се и печелиш от тази работа. Така, или пък примерно ти споделил за някаква идея, твоите хора нямат никаква идея за това, обаче все някой има познат за нещо и те свързва с човек. Точно и накрая, ако си седиш сам и си мислиш някакви работи, няма да успееш. Нещо, което осъзнах с времето е, че винаги съм искал да бъда сам собственик в моите бизнеси. С iStyle тази година имах най-голямото развитие на екипа. Ние вече плащам заплати на доста хора, има си управител, има креативен директор. Аз аз съм CEO, аз съм създател на фирмата, обаче не съм управител на фирмата. Аз не съм управител на моята фирма и това беше най-голема его-чек да осъзная, че за да се развие една фирма трябва да наема човек, който ще се грижи повече за фирмата, отколкото аз ще се грижа, защото аз искам да развивам YouTube канала ми, социалните медии, не можеш да правиш all-in бизнес и да имаш social media lifestyle, просто защото времето, което отнема е прекалено много. Така че аз съм си изкупил времето, в което да влогвам, давайки заплата на някой друг, който се грижи за бизнеса, защото той пък иска да има, той пък не е social media guy. Има си креативен директор, има хора, които занимават с всичко, има си хора, които плащат заплати, има хора, които се оправят с фактури, има хора, които се оправят с всичките модели, които използваме. Та когато започнеш да гледаш бизнеса като структура, а не като one man army, да, печеля по-малко пари, но времето, което имаме е доста по-свободно. Ама ти печелиш по-малко пари в момента, пък да, като има толкова много хора, да се скейлне. Да, те могат да го дигнат много повече, отколкото ти, защото ти имаш едно ограничено време и възможности, които могат да вкараш в тази работа. Отделно вече съм по-стар, колкото и тъпо звучи, по-младите хора имат много повече хъс и желание да успяват. Не казвам, че съм станал по-мързелив, не, просто фокусът ми е на друго място. Когато бях на 21-2, бях опрян с ножа до кокала, както се казва, да успявам. Сега по-скоро имам привилегията и възможността да избирам къде да опре ножа до кокала, нали, коя сфера. Така е по-хубаво. Така работи света, като успееш. Ако се върнем назад към YouTube-а, там one man show ли си? Имаш ли едитър, имаш ли някой, който да отговаря за различни неща? Янис е моя едитър. Това човек от 2 години... Кой Янис? Моят моторист един Янис се казва просто. Янис Дизик в социалните медии. Той ми е, освен че ми е едитър, ние сме много добри приятели и ходил съм му на сватбата, той ми е като дясната ръка. Мисля, че за първи път септември месец по-миналата година
Осъзнах, че не мога да инвестирам по 2-3 часа от времето си да си монтирам влоговете, затова си наех монтажист. Струваше някакви пари, доходите ми паднаха на месец, защото имах повече разходи, обаче времето, в което имах и креативното желание, креативната свобода се увеличи супер много, защото не трябваше да мисля в края на деня, сега трябва да си обработа влога, отивам спа и утре снимам ново видео. Ма то е гадно ти, ако имаш тази, всеки ден нали, си казваш, брат, трябва да се на всяки... 3 години го правих, той ми писна, 3-4 години го правих. Ти си го правил даже много повече. Да. Бернаутваш. Как правиш перфектния влог? Няма перфектен влог. Моите влога са толкова неперфектни, че не искам да я знам. Значи, по едно време се бях много се закопавал в това всички тия неща. Не е за мен това нещо. Моите влогове, хората, които гледат моите влогове, ме гледат заради мен самия, а не заради това дали интрото е добро или хука е добър. Тия работи са супер, ако искаш да привлечеш нова аудитория. Обаче аудиторията, когато привличаш по този начин, те гледа заради не точно заради съдържанието, заради това, че е било добро видеото, пък аз искам да ме гледат хора, които са инвестирани в начин на мислене и в начин на живот. Тоест тайната съставка е човека зад камерата, не как ще си направиш. Зависи какво правиш. В смисъл, отново зависи какво правиш. Примерно, има ютубери, които успяват изключително много. Примерно Павел Колев и Ицака с шоутата, които правят. Аз съм работил с Ice Out с Павел Колев и Ицака и имаше много голяма инвестиция и нямаше чак толкова голяма възвръщаемост. Пък имаше изключително много гледания и коментари и много добро позициониране. Просто когато ти правиш реклама по време на шоу, хората гледат видеото, защото е шоу, а не защото искат да чуят хората какво казват. Осъзнах, че и когато гледаш нещата под бизнес гледна точка, много зависи какво искаш. Ако искаш да успееш в социалните медии, трябва да имаш много ясна идея какво съдържание правиш, за да не можеш да самообвиняваш, защо съдържанието не показва резултати, които искаш. Ясно. Примерно, смятам, че влоговете е най-проклетата как го кажа, най-трудно е да успееш с влогове. Защото много малко хора ще се енгейджнат с това, което казваш. Защото хората искат да се разпускат, а не да гледат някой как лафи. Има някакви хора, където са известни нали, от преди това и започват нали, влогове и гледат много. Примерно това на ум. Този бе, брато. На Номитея. Така, на ум. Да, той освен, че има какво да каже, той е много добре начетен бизнесмен, е водещ на някакви предавания. И хората го гледат, но хората, от Ергена ли бе? Същия. Ама той освен, че от Ергена, той мисля, че бил водещ на други предавания. Отделно с неговата приятелка са доста успешни семейни влогъри. Те правят контент за друга част от българското население. Това явно просто по тази причина не ми е излизало. Просто различни хора, различни аудитории. Значи хората в България много така съдят определени ютубери за тяхна аудитория, но България толкова много... България са яко консуматори хората, тъй като просто главните хора в България работят 9 до 5. Хората, като се приберат от работа, гледат YouTube. Младите хора гледат YouTube. Не е толкова голяма част гледат, не гледат телевизия чак толкова. Вече смисъл и дъртите гледат. Да, и дъртите гледат. TikTok много гледат, брато. И това е, че вече може да си контент креатор и да си на по-голяма възраст, просто си намериш своята аудитория. Защото едно време бяха геймерите гледат YouTube. Но в момента the majority от нормалните хора гледат YouTube. В смисъл, всяко едно предаване има подкаст. Сега примерно най-новия подкаст, който излезе, който много нашумя, нали, сега има едно предаване по BTV или по ново, не съм сигурен, там един за друг. Да. Подкаст, където една Деница го води, която беше в Игри на волята, май се казва Дени, нещо от сорта. Тя го води един без друг. Този подкаст гърми има по стотици хиляди гледания и някакво, кой за Бог го гледа? Старите хора. Всички, които са гледали един за друг. Примерно на подкаста на Недялко и на Тоджаров, който коментират нещата от Игри на волята, тях гледат не геймери, гледат ги бейси хората. Ергена коментират между другото. Много коментират. Да, Ергена. Те коментират Ергена и Игри на волята. Да. Но има Игри на волята. Гледат ги много, наистина ги гледат. Аз гледам на някакво видео по 150 хиляди гледания на... Кой го гледа това? Аз като съм в чужбина, защото не мога да гледам Игри на волята, трябва да го гледам онлайн, пък на мен не ми се търсят някакви сега да го гледам. Но хората, които гледат в България телевизия, те после влизат в интернет да търсят неща около телевизиите. Плюс и те го промотират там в самото шоу, примерно преди да приключи на Николаус шоуто. Аз спомням, те бяха направили такъв отделен сегмент, който приключва шоуто и след това примерно има 30 минути, дето са YouTube ексклузив. Mm-hmm. Верно имаш такова нещо, да. И по този начин BTV се развиват социал медиа каналите и така нататък. И насочват една аудитория от телевизията навънка.